Аз ако мога да започна, първо добре дошли в галерия Гъбенски собос на Националния дарителски фонд 13 века в България. Малко нашият, вече мога да кажа, съгражданин, като той е почетен гражданин на Трявна, Златко Пълнов, този изключителен човек, който е допринесъл за културата и развитието на Трявна в настоящия момент. Каза една хубава сентенция: че съм си вкъщи, чувствам се тревнен. Така. Много ме зарадва, защото наистина най-после този човек се завърна при нас. Неговото сърце, всичко, което остави за бъдещето на нашето поколение, няма измерение като стойност. Той е просто голям човек. Благодаря ти, Златко, за всичко, което направи за Трявна и което продължаваш да правиш. И че този крехък човек на тая преклонна възраст какви чудеса прави и как. Всички трябва да вземем пример от него, в неговото родолюбие, в неговата отдаденост на труда и на добротата. Благодаря ти. Аз се надявам, че много по-млади сили ще се осъзнаят на време да се организират за подобни инициативи, да бъдат навън и да внесат нещо. Сега има предсказание, че в 25-та година почти всички, които искат да се върнат, ще това направят. Но е така и не трябва си. Но това аз го правя в името най-вече на майка, понеже е така. А освен това, Трявна е една людина, която нещо ще се намерее в историите на повторението на бъдещето. Така че много съм доволен, че намирам тази атмосфера, която направим преди днесното и сега. И с вашето усилие, защото по този начин аз се задължавам да бъда с чувството, че ще мога да влеза да съм създаването и силите да ги напред, да срещна и това поколение, което мечтая да поемат най-добрите инициативи. Аз съм изключително, извинявайте, че прекъсвам, благодарен на Любка, която може да каже като съвременния летописец на тези неща, които ги правиш. Тя ги разява още като твоето житие от много години. Тя да следи във всяко отношение в твоето творческо развитие и чрез нея става достояние на тази широка общественост и чрез нея те всички гости днесли на нашия град, точно на тая емблематична улица, къде всички ходители, където е Славейков, където са всички наши стари майстори, дърворезбари и конопивци. Вече имаме един съвременен ходител в твое лице, дай може да продължат младите хора чрез Любка и това, което оставяте като мое писмо за твоята дейност да остане за бъдещето поколение. Аз пак представлявам, че Любка е една голяма искра, която запалва огъня и ще продължава да е така. Предполагам, ще долази до сърцата на Ти още се считаш млад, нали? Какво каза? Годините каза, че ги връща назад. Аз съм започнал вече, не знам колко години съм, но по-надолу, 49, 48, така. 46, Това е татко беше на 3 години. Така че той ми е дал. Тоест на 103. И двата му корена са такива, нали, дълголетни, балканчийски, нали, майката е от нашия Балкан, да, Милевци, а баща му от Родопския край. Още са по-така.
на всякакви части. Без да се усети, че съм поправил. Да. Сега вече тук няма откровение на това, че нищо не е случайно. Инстинктът е работил от съдата. На мене като човек, който се занимаваше с фонд изкуство в музея, предизвикателствата бяха много, защото моята сила е в женското изкуство. Обаче ми се наложи през годините да навлеза с личността на Димитър Казаков и с съвременното модерно изкуство, да се сближа с него и с неговата философия, но временно по-късно разбрах, че те пък двамата с Славко Пълнов имат допирни точки, работили са в едно ателие с един друг да знаят, че един ден трябва да се събере. Като даже той беше гостин вкъщи и така се посрещахме като приятели. Той се изтъква последните години, има мощ, явно физически. След като влязох и в съвременното изкуство, изведнъж ми се наложи да се занимавам с буддистско и индуистско изкуство, което беше много далеч като познание, не на духовната ми нагласа, като познание беше много далече. Така че се наложи доста така време и енергия да вложа, за което ни най-малко не съжалявам, защото това е една цяла огромна духовна сфера, която вече успях да разтворя за себе си. И разбира се, да разтворя за себе си, аз се разтварям за хората около себе си. Навлизайки в тая сфера, изучавайки всичките тия предмети, които си имат всяко собствена история и символика, на мен така ми се наложи да отида в Нью-Йорк, да отида след това в Индия, да посетя много интересни места, да се запозная с културата на място, да ходя в Китай. И така, че в крайна сметка от всичките мои скиталчества, нали, физически, емоционални, пътешественички, да мога да събера нещо комплексно, което да даде смисъл на музея, защото все пак той трябваше да има някаква концепция, която да настройва хората така, че да могат да го възприемат най-пълноценно. Така че не най-малко не съжалявам, просто това страшно много ме обогати. А пък с Златко винаги сме се чувствали близки, ние сме от едно село, което значи коренчето ни е едно и също. Така че...